древноантична къща в Стара Загора. Ето виждате. Съвсем наскоро, преди няколко месеца, попаднаха при ремонтите на улиците в Стара Загора на този античен български дом, останал под земята, незнайно, поради може би някакво климатичен инцидент, земетресение или нещо друго. Стара Загора е известна с своите множество антични домове, които са открити из целия град. И по този начин Стара Загора, ако правилно се стопанисва от местната управа, кмет и община, може да се превърне в един много активен туристически град. Но пак казвам, нека да подчертая, ако правилно се стопанисва от властта. Нали, не става само с улици, магистрали и детски площадки. Хубаво ще е да се заложи и на туризма.